4 години в Цалапица с моя екип извършихме важни ремонти и планирахме извършването на нови инфраструктурни обекти от социално значение. Направихме основен ремонт на улица Христо Геданов с изграден водопровод, нов асфалт и тротуари. След основен ремонт са улиците Пловдивска и Източна. След реконструкция е улица Никола Депетков. След 15 години хората от улица Калоян дочакаха довършването й. Живеещите там вече няма да страдат от наводнените дворови и насъбрана вода, защото улицата е с изпълнено отводняване. Преасфалтирахме улица Александър Богориди, която през последните 20 години е подготвена няколко пъти за асфалтиране. Работим по улица Тодор Каблешков с цялостна подмяна на водопроводната мрежа, изграждане на пожарни кранове, рехабилитация на канализационните шахти, изграждане на тротуари и бордюри и полагане на нова асфалтова настилка. Проектираме и кандидатстваме пред държавата за подмяна на водопровод и асфалтиране още на улиците Инжево вода и Цар Симеон. Изпълнени са вертикални и хоризонтални клонове на канализацията в училището и детската градина. Осигурихме средства за проектиране на второстепенна канализация в селото. Изградихме детска площадка в Централния парк и поставихме нови съоръжения за игра в двора на детската градина. Работим по изграждане на още една детска площадка в центъра на селото, като средствата са осигурени от ДФЗ. Осигурихме средства за проектиране на преустройство и разкриване на нова яслена група в детската градина и обособяване на физкултурен салон. Монтирахме нови, съвременни и безопасни съоръжения за игра на нашите деца в двора на детска градина Пролет. Осигурихме средства от Министерството на спорта и изградихме футболно игрище в двора на училището. В парка до църквата по проект на кметството са монтирани нови съоръжения за отдих по ПУДООС. Извършихме и текущ ремонт в сградата на кметството. Заложихме средства за основен ремонт на покривната конструкция на читалищната сграда. Близо 1200 стари улични лампи бяха сменени с ново LED осветление в селото. Доверете ни си отново, за да продължим да работим здраво. Подкрепете Павел Михайлов за кмет на община Родопи и листата за общински съветници с номер 68 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.